Баща му и бащата на баща ми, баща му на брат му винаги са произхождали от Колот. Що проблем ли? От златните, от табена, дискотеки, такова на морето, що проблем ли има? Винаги съм бил едър бизнесмен, винаги съм бил едър. Си въртим ключовете от колата. Сега си правим преглед на печата. Проблем? Проблем ли има нещо, а? Така, сега започваме с традиционното за болката преглед на голите сливи. По-вестници. Така, Милен Велчев, гол. Юлиана Кълчева. Гола, бати. Юлиана Кънчева, гола. Значи сектите у нас. Сектите. Аз имах един приятел, дето влезнава в секти. И се обръсна гола глава и си връзава плитки. Бати тапанара и се разходиш и се търсеш така по улицата. Се тресе. Аз съм секта! Никога не си имал проблеми с моят бог на турото GTI AML 358. Елате се застреляме, нека се отрепваме. Ара се отрепваме, бе. Ара си шипнем главите, тук потече кръвта, се разтече. Това не беше цензурирано, извинявам се. Винаги съм бил скейтбордист. Марки, Audi A6. Do you like Audi A6? Audi. Ще накара нещо, когато се види с малко предаване. Заспал ме чузи месо, а хуй му остана вън. Случайно минала пчела, навярно за медес дошла. Съзряла ме чуви и каза: червена роза ще той. Сочи си иглата и бодна мечо по тъщата. Стана мечо и изрева, а мамица. Стана мечо и изрева. Не, Урт, не, стига.